Читалището в Стража е затрупано с колети с мартеници, които ще участват в организирания за втори път национален конкурс Мартеница бяла и червена. Майсторите са вплели цялото си въображение, тъй като ще има награди за най-оригинална, най-автентична и най-голяма мартеница. Традиционни усукани червено-бели конци, мартеници от картунки, 110 см фигури на пижо и пенда са част от колекцията. Ние сме много възхитени от творчеството на колектива от детската ясла в град Бургас. Те са от естествени материали и много са се потрудили. Дълги са 110 см. Миналата година най-дългата мартеница беше 95 см. И нашето решение е тази мартеница да се обяви на търг. В благородната кауза се включиха и 20 деца от селото, които близо месец изработваха различни аксесуари. Те вече се продават на специалния щанд на базара за мартеници в Търговище. Надяваме се търговищници да се отзоват и да купят от нашия щанд. Така и те ще станат съпричастни с тази благородна кауза. Ние се надяваме да съберем пари, за да възстановим църквата. Това е нашата работилничка, ние правиме мартинички. За връщане бляска на църквата Света Параскева в село Стража са нужни 100 000 лева. Една трета от средствата вече са събрани от дарения.